хора, здравейте хора, и днес вас ще ви уча как да играете правилно на Please Donate. Значи, първо влизате в Create в триточието и тук трябва да ви е публично. Ако ви е не публично, а приват, сега ще ви покажа какво трябва да направите. Цъкате ето е тук, нали? Как да ви го кажа? Тук. Ай! За малко че ви спра, сори. Извинете, за малко трябваше. Правя кратка па. Значи, сега да кажем, че той на вас ви е привейт. Как се правише на привейт? Добре, да знаете, тук трябва да ви е публик, разбирате ли ме? Публично да ви пише, разбирате ли? Вие в Roblox. Това е моя свят. Не обръщайте ми. Ето го. Самият мой свят. По-точно, извинете, обърках. Айде сега. Гейминг. Ха. Значи, първо трябва да си го направите на публично, като го натиснете. Сега, ще ви покажа. Ето къде пише VFL в онзи ъгъл. Ако вече сте го направили ви е на публик, ако ви е на публик, само че. Ако вече ви е направено на публик, всичко е окей. Натискате по средата на вашия плейс и вие в Analytics. Тук Dashboard, виждате ли го? Натискате на 3 точки и тук на Monetization под Developer Products пише Passes. Цъкате на него и си правите пас. И след като сте го направили, може да сте си доволни, защото ето, вие сте си, ето сега ще ви покажа как да го правите. Извинете, за малко. Аз искам тия вие си ги стрия пасове, сега ще си ги... Не, те не се трият по-точно, сори. Ето, показвам ви как да си правите пас. Цъкате Create a нали? Правите си име и всичко такова. Аз ще направя please 5 Robux. Please. A. Easy carry belly S. Interior belly Victor is belly Description. H. Easy belly Victor. Така. Измислих си го. Може да направите description, си готово. Ето ми го новия пас. Цъкаме по средата на него. Нацъкваме отново на 3 точките и цъкаме Sales. Item for Sale. И правим колкото вече тук искате. Аз искам 10 работа, защото 5-2 имам. Искам 10. Пас апдейтед с 6. Ето. След като сте си направили първия пас, аз искам още един да ви кажа. Искам още един пас. Name. S. H. Easy belly Description. S. A. M. Victor is belly Си правя просто така. И Create a pass. И сега аз си направих още един пас. Втория се прави по абсолютно същия начин. Цъкате по средата на паса, Dashboard, Sales и Item for Sale. 1. 5. Давай. Save Changes. Пас апдейте са същата. Ли. След което си гледате двете пасове, аз имам повече от 2. Излизате от самия Create и си влизате в къщичката. Аз съм вие вече играл. Цъкате Please Donate. Цъкате си.
преди се правиха по-трудно пасове, но аз се научих да си правя пасове. Не обръщате внимание как. Аз съм на 26%, просто да се слагам да зареждам. Така. Обръщаме телефона. Казах да... Добре, за малко че ви спра. Защото докато зареди... Така, хора. Не знам какво стана. Бъгва ми интернета, просто искам да видите на колко чертички съм. Аз не знам как. Не знам просто. Вземем стенда. Аре бе, как бе? Чакай бе. Хора, една секунда ми дайте. Така, хора. Допреди малко ми беше звънял приятел. Да видим какво и на мен ми е казал. Аз те репортвах в Roblox. Аз те репортвам в Roblox. В Roblox. В Roblox. Той не знае, че даже да ме репортне нищо няма да стане. Аз те репортвам. В Roblox, в Roblox. Аз те репортвам в Roblox. Взимате си сега стенда, след като сте направили. Аре бе. Взимате си стенда. И вече моментално, след като сте си направили пасовете, ви се показва 5, 10, 15 и там нататък. Аз имам до 15. Вие може да направите тази видеоса. Извинете за баговете. Просто нямам много силен интернет. Много силен нямам, повярвайте. Аз не знам друг начин, освен ето и този, който аз винаги... Така, един начин аз единствено знам. Да правите ето и така. Да пишете please give me 15 или колко там. Please. Ето и сега ще ви покажа ми стриминг. Все едно стримвате и ги лъжите. Стриминг. Аз така съм спечелил. Аз така съм спечелил. Така, хора, за малко ви спирам. Не, няма ви спирам. Тя пише окей. Уж стримвате и така вас ви даряват. Тя сега избира кое да натисне. За сега, докато това се случва, ще видим какво той лудия ми е написал. Да си гледам. Сори, аз имам 0. Сори 0. Сори 0. Това всеки един път ми го пишат и разбирайте, че така вас се опитват ви излъжат. Добре. Аз за малко ще излезна от Roblox, после моментално влизам. За да видя то какво ми е написал такова, че да не ма остана на мира. Ето така. Аз те репортвах в Roblox за тебе. Аз те репортвах те. И те блокирах в Roblox за тебе. И Улфред. Отказах се от приятелят от Roblox и това е. Roblox за те репорт за тебе. Roblox. Така, хора, той вика: Roblox, репортвам те! Аз няма, отказвам се, блокирам те! Я да видим второто какво ми е изпратил. Аз те репортвах те, защото ти правиш видео за Donut Robux и те заблокирах и те... Осуждаваме такова, той вика: ти правиш видео за долната Roblox и така нататък. Аз осуждавам YouTube. Чуйте ме, аз осуждавам такива работи.
Аз те рапортвах те, защото ти правиш видео за Donut Robux и те заблокирах, защото ти правиш видео за Donut. Той казва, аз те репортвам те, защото ти правиш видео за долната Roblox. Нататъка. Аз те рапортвах те, защото ти правиш видео за Donut Robux и те заблокирах и те отказвах за приятелите. И това е то, че съобщението, съжалявам. Значи, той сега казва, заблокирахте това допреди малко да ви го казах и нататъка, сега че ви кажа. Съобщението, съжалявам. И това е то, че съобщението, съжалявам. И това е това, че съобщението, съжалявам. Тапанар. Чакайте, искам само нещо му напиша. YouTube, вие не трябва да го гледате. Готово, писах му. Отново. Там пише, че 70 робокса за Кавазаки. Даже върнете, не ви лъжа. Кавазаки. Каго. Крико. И е стриперс. Кавазаки. Каго. Крико. Стриперс. Кавазаки. Каго. Крико. Стриперс. Аз тук съм играл преди. Къде ми отидоха парите? Нали? Не е заредил. Хора, какво е това? Аз тук съм играл над 100 пъти тази игра. Къде е? Добре. Виждате ли там доларите, парите там най-отдолу? Там нямаше нищо. Там не пише... Там не пише... Ето. Крайнет бут. Там не пише абсолютно нищо, разбирате ли? Кавазаки, Каго, Криком и Астрипа. Тя да видим тук. Не може да вижда скана. Салам, плиз. Това е хора. Area join S A F A M. Interior value with T F S. Interior value with 10 1 0. Interior value with Robux. X. Easy Kara shop. Салам, плиз, 10 Robux. Този звук означава, че на някой са му дали такова. Това приложение си работи напълно, ако си мислите, че ви лъжа. Влезнете в Please Donate. Как се въвеждат вашите Robux? Не е това. Той е направо също като мен буквално. Иначе, как се въвеждат вашите Robux? Никак. Те се въвеждат след 5 дена точно. След като спечелиш пари от там 2 или колкото си там робокса. Не е това. После моментално ти се дават робокси. След 5-2 дена, некъде така. Не знам. Не е това. Please do not. Your boot. И значи. След 5 дена, вашите приятели ще бъдат в шок. Разказвайте им по-бързо. Не съм ви аз научил, това го казвам. What the fuck? Вижте го. What the fuck? Какво е това? Не. Donated to... Making donated to D&D. Нещо такова, да. Шоуп. Това нещо тук не съм го забелязал. Добре, сега се включвам режим на тичане. И изведнъж. Бат! Я да влезам в този шоп. Парашутазма, я си гледа базма. Газодупка!
olmadı. Baba şimdi uyuyor boğumu. Пора ну-ка закачу. Так, как только закачивала? Неужели... Я. Да, вот там вот такой остров. Остров. Это я что знаю. Качуй себе. Юрбут. Буту. Юрбуту. Кого? Это. Тихо. Вот слабый враг. Пора сразу Подтутник, я? Ты имеешь в виду после? Не. What the heck? Враг, ты проблем может быть после на все. Вау. Уи. Спа. Уи. Давай, что? Я вижу. Sonic bro. Там имаше една ракетница, искам да я видя. Sonic bro. Ето е. Sonic bro. Sonic bro. Sonic. Аз не знам какво е това. Donate a player plus launch a global. What the heck? Това къде е? Коко бате. Газудука. До юрбуте. Аз съм спечелил от тук 12 рубли. Салам! Кой знае къде е това? Не ми казва, че това е от батута. Мисъл от ето и това е дирижабъл.
Радио? Ребята, прикиньте, тут здесь радио. Тут. Please. Aaron, I'm going to use by use option. J, U, just, E, S, easy pair option. Пишете I'm screaming, bro, I'm screaming. Типа как I'm too. Много гледам се отделено. Така. Чисто съм тези. Да намалим. Казахме да намалим, не да увеличим. Просто правда. Я тут потенцию. Interior value. T, E, A, N, A, S, easy pair option.
Хора, битвата ми задониха 2 робокси. Имам 14 робокса. Ой, допреди малко. Yes. A-I-M. Interior value. C-O-N. Interior value. M-E. Interior value. 5. Is a Terra shop. Аим, дай ми 5 робокса. Аим, 14. Ето 14 лайка си дойти. Търсим Аим. Тук ли е Аим? Не, къде е Аим? Аз искам Аим. Бро, къде е Аим? Аим. Ходи. Морди, къде? Аим, то. Аим, ето го. Чакай да напишем. A-I-M. Interior value. E-L-S. Interior value. 2. 2 is a Terra value. 5. Interior value. R-8. X is a Terra shop. Аим, плюс 5 робокс. Разбира се, че той на мен допреди малко ми е дал. I-M. Interior value. E-O-O-E. Is a Terra value. T. Is a Terra value. R is a Terra shop. I'm poor. Къде не свечи много. Музиката е яка между другото. Къде е моя, бе? Нищо. Дизни... Асистент ги. Да, разбира се. Текст. Interior value. Or F. F is a Terra value. die. R. Interior value. E-I-E. Is a Terra shop. Apple. Text color. Вижте. Give 5 robux or die. Five. Interior value. 5 robux E. X. Interior value. O. or R. Interior value. die. I-E. Is a Terra shop. Пет робокса или умираш. Ай. Five. Interior value. R. E. X. Interior value. O. Or R. Interior value. E-I-E. Is a Terra shop. the products and die. Abdura. 5 robots. Impatient. Y. E. S. Is a Terra shop. Зайти на улицу там. Сама себе в доме.
Integer value O R. Integer value D I E. EZK Russia. Yes or dash. Five. Integer value R E X. Integer value O R. Integer value D I E. EZK Russia. E I T C H. EZK Russia. E S. Integer value. Five. EZK Russia. Прекалявам, разбира се. M Y. Integer value S T A. N. EZK Russia. Хора, чао, чао. И днес се надявам да сте се научили как да играете правилно точно ето тази игра.